Здравейте, уважаеми зрители! Световни политици отправят закани за ракетни удари. Анализатори говорят, че Третата световна война е близо, а пък има мнение на авторитетни политолози, че тя вече е започнала. Ескалацията на военните действия в Сирия са доказателство, че геополитическите интереси за сфери на влияние могат да станат повод за размяна на не само войнстваща риторика, но и да се стигне до нещо много по-сериозно и пагубно. В студиото за разговор по темата поканих господин Христо Смоленов, експерт по антитероризъм и сигурност. Здравейте и добре дошли. Добър вечер на аудиторията на вашата впечатляваща телевизия и да се надяваме, че няма да приемете този разговор, уважаеми зрители, като мрачни прогнози. Те са, за съжаление, реалистични, но ще се опитаме да търсим и някакъв изход. Аз пък ще започна с цитати от днес. Доналд Тръмп в Твитър: готви се, Русия, ракетите ни идват в Сирия. Говорителката на Руското външно министерство каза, че така или иначе тези умни ракети, които щатите трябва, ще изпратят, те трябва да бъдат насочени към терористи. И преди това също казаха, че ако Съединените щати изпратят ракети към режима на Башар Ал-Асад, те ще бъдат свалени, а също така ще имат мишени корабите, които са ги изпратили. Това не прилича вече на дрънкане на оръжие, господин Смолев. За съжаление, най-голямата трагедия е когато и двете страни в един конфликт смятат, че са прави. И обикновено всички истински трагедии имат такъв психологически оттенък. От тук въпроса трябва да разграничи емоциите от истината. За съжаление, когато ставаме свидетели напоследък на много умело вплетени в система лъжи, виждаме, че престъплението лъжа вече има характер и на престъпление срещу човечеството. Аз забелязвам как девалвира социалната нагласа спрямо истината и как все повече хора казват, бе, все едно, верно или не е верно, след като са решили, ще го направят. Бих казал, че това показва, че демокрацията ни още е много далеч от това, към което ние всъщност инстинктивно се стремим, от тази власт на истината, която бих нарекал веритокрация. За съжаление, демокрацията по света е все по-близо до това, което знаем, че е клептокрация, т.е. власт на големите кръци, които имат за цел да скрият награбеното, да замажат провалите в икономиката, всъщност да скрият големия срив на така наречения либерален модел света. Света преди време почна с оптимизма, че края на студената война е начало на нов период на процъфтяване, дойде така нареченото време на глобализма, сиреч на глобалния либерализъм. И тогава един много мъдър човек, Йоан Павел II, каза: либерализма може би ще се окаже по-опасен за човечеството дори от комунизма. Той беше един от най-големите системни противници на този глобален, всъщност колониален модел, колониален либерализъм. И може би затова беше устроено и покушението срещу него. Казвам ви една хипотеза, за която аз лично съм готов да се подпиша, готов съм да я аргументирам, но не е сега времето. Времето обаче е такова, че краха на либерализма показва риска от това да отприщиш една цяла цивилизационна пътека, да я насочиш само в руслото на пазара, на алчността, да твърдиш, че алчността е нещо добро. Да, обаче тя свършва така, с човекоубийство. Добре, това е една теория, за която така или иначе спорим вече през последните години. Либералната демокрация е в криза, консервативните сили се възраждат. Но тук става въпрос вече за реални военни действия. Тук всеки защитава своите сфери на влияние. Тъй като конфликта в Сирия засегна вече наистина много страни. Говорихме за Съединените щати и за Русия, обаче тук е намесена Турция, Иран, Израел нанесе също нанесе военни удари, Саудитска Арабия също е в целия конфликт. И затова ви питам, как може да се предотврати този военен сблъсък, който през последните години все повече и повече ескалира? Ескалира. Да. Вие добре акцентирате върху ескалацията на напрежението, а тя е нещо лошо, защото градиента на това нарастващо напрежение може да доведе нещата до непредвиден и даже нежелан от която и да било страни участници конфликт. Има такъв закон в кибернетиката, закон за неочакваните последици.
И в този смисъл бих казал, че някой трябва да има доблестта да го преподава на политиците, включително и на лидерите на големите, така наречените велики сили. Защото те като че ли се захранват от съветници, множество информации, които нямат характер на истинско знание, а са ситуативни, деформирани от интереси. Някой трябва да обясни на тези държавници, от които зависи съдбата на света, че кибернетичният закон за неочакваните последици може да ушамари всички участници в една подобна екзалтирана ексцесия. Какво имате предвид под този закон, който вие цитирате? Че някой ще бъде от тези световни лидери по неочакван начин предупреден, така ли? Аз съм убеден, че до големи пълномащабни военни действия няма да се стигне. Не съм убеден дали може да започне някакъв конфликт, но съм сигурен, че той ще се води до първия потопен кораб. Въпросът е, че дори Тръмп в днешното си послание сякаш мускетарски предупреждава Русия ангард. Ще има ракети, гответе се да ги свалят. Всъщност, в продължението на неговото послание е много интересен момент. Той казва, че ние бихме могли да бъдем много по-полезни на Русия, за да реформира икономиката си. Ние можем. Защо трябва да се стига до там? Аз съм убеден, че и самият Тръмп не е толкова воинствен ястреб, колкото се опитват да го накарат да бъде. Инерцията на една подготвена в Близкия изток военна истерия беше почерка на предишният екип на фамилия Клинтон, предишния екип, който Обама позволи да се разгърне в Близкия изток. Той водеше доста миролюбива политика до момента, в който в Бостън, на Бостънския маратон, проехтяха два взрива, т.е. някой устрои терористичен акт, сякаш за да даде сигнал, да предупреди, да шантажира Обама, че трябва да слушка и да изпълнява това, което някои други са решили да се случва в международната политика. В крайна сметка всички казват, че американският президент разполага с най-голямата власт в света. Може ли някой да се шантажира този могъщ човек? Вечна му памет баща ми казваше, че винаги има по-силен и от най-силния. И смятам, че този постулат трябва да бъде припомнен на всички действащи политици, за да не изпадат в илюзиите на тази странна нагласа, авантюристична, че едва ли не, след като имаме мускули, имам сила, не ни трябва ум. Ум сега е повече от необходим. Повече от всякога, защото и напрежението е доста по-голямо дори от времето на Студената война. И в този смисъл искам да дам един добър пример. Спомнете си допреди месеци какво се случваше на Корейския полуостров. Спомнете си цялата истерия, до голяма степен задвижена вече в руслото на междудържавна кавга между САЩ и Северна Корея. Еми, имаше опити с балистични ракети. Точно така. Които не бяха шега. И с термоядрено оръжие. Да. Това нещо не само, че не е шега, но представлява стратегическа заплаха. На този фон Южна Корея, която беше планираното бойно поле, театър на военните действия, с цялата й икономическа развитост, с цялата й социална развитост, с цялата, ако щете, напредничество в борбата срещу корупцията, защото точно Южна Корея разобличи своята джендър президентка и я осъди за злоупотребата с стотици милиони в полза на нейната приятелка. Тоест, една страна, която икономически, социално, ако щете, и демографски, и културно много развита, беше заложник на една голяма надпревара в заплахи, съответваща на надпревара във въоръжаването. Южна Корея направи много интересен ход, използвайки Олимпийските игри. Тя първа започна процес на деескалация. Първа подаде ръка, която във всеки случай е жест достоен за уважение. Тя предизвика това начало на деескалацията, което после беше потвърдено и с мощната намеса на великият китайски съсед. Добре, и се стигна до положение за миг цялата добре настроена машина на пропагандата, която
може да истеризира отношенията между две или повече държави и да ги превърне в реална заплаха от реален конфликт, изведнъж угасна. Добре, за какво давате този пример? Защото Европа е точно в положението на Южна Корея. Тоест между Съединените щати и Русия да бъдем посредни. Точно така, защото Европа е една много добре развита икономически, макар и слаба във военно отношение страна. И нека да не се правят на велики тези представители на едновремешни велики сили, които са в рамките на европейския формат. В сравнение с двете суперсили, САЩ и Русия, тяхното състояние на духа и тялото е доста скромно. Истината е, че Европа има други предимства. Европа има цивилизационен модел, плюс икономика, която, нека да си кажем, е достатъчно мощна, за да бъде конкурентна даже на най-великите. Нека да допуснем, че както Корея беше трън в очите от конкурентна гледна точка на някои, които нямаха нищо против тя да бъде заличена при един конфликт, отстраняване на конкурент. Европа е в същото положение. Няма да допуснем тя да бъде отстранена като конкурент заради военният ентусиазъм или сълдафонският чар на някои нейни ръководителки или ръководители, които общо дето искат да скрият реалните проблеми в собствените им страни. Европа трябва да заеме умиротворяваща роля. Да заеме ролята на Южна Корея, да предизвика началото на деескалация. И аз смятам, че дори България, която много добре се справи с функцията си на медиатор в преговорите Западна Европа, Турция, би могла да продължи този род усилия и в същия стил да стане инициатор на една, ако щете скромна, ако щете регионална, но достатъчно смело заявена позиция за деескалация на конфликта. След което, при изтичането на нашия мандат, неутралната Австрия би могла да поеме тази штафета и да доведе до наистина... Аз да добавя вашите размисли с това, че все пак България, нейният основен фокус по време на нейното европредседателство са Западните Балкани. Които сами по себе си са... Съборъзбъро. Те винаги са били така. На всичкото отгоре те се въоръжават. Да. Да кажем, че преди месеци имаше така също ескалация на напрежение на две съседни натовски държави, Турция, Турция и Гърция. То продължава до неотдавна. Просто точно до този ден имаше... В същото време Сърбия се въоръжава и то с помощта на Русия. Трупа се оръжие на Балканите и нашата... И не само оръжие. Извинете, че да късна. Трупа се отново този хъс и тази агресия, която бяха свързани с пораншната война в Западните Балкани. И точно тук е нашата роля да покажем, че с икономически връзки помежду си, защото ние си мислим, че сме съседи, а почти нищо не знаем едни и за други. Точно така. Да покажем, че можем да направим много повече, отколкото ако, както винаги, 600 години назад се върна в историята и почнем да спорим коя е била тази песен наша или някой друга, както е знаменития филм на Дела Пеева. Но как ще си обяснявате това изследване на Галъп, което беше само преди два дни, експресно изследване, мнозинството от българите, 53% смятат, че има реална опасност от глобален военен конфликт. Хората страхуват ли се или просто виждат истинята? Аз приветствам реализма, който проявява българския народ по отношение на големи теми, горещите теми на деня. Това важи и за някои предишни действия. Българският народ съумя да се противопостави на една доста коварна схема за деструктирането му като народ, само преди месец и половина. Истината е, че винаги изкушението на великите да превърнат малките си васали или съответно противниковите васали в пушечно месо, това е факт, за съжаление. Това се е случвало и продължава да се случва в Западните Балкани. И ако потърсим през тероризма връзката между трагедиите в Близкия изток и бурето с барут, наречено Западни Балкани, нещата са много преки. Там ние сме свидетели на трансфер на хора, съответно терористични технологии, организационни технологии, мрежи, съответно изграждане на такива мрежи в съседни нам страни. Става дума за онази гигантска мигрантска, не бих казал беженска вълна, от преди 3-4 години. Която беше прикритие за експорт на тероризъм
от развъдника на терор, какъвто са Близкия изток и тези страни. И Афганистан също. Афганистан. Да. Ами, ако обърнете внимание, продължава огромният приток на афганистански бежанци, които по 500 на ден, ако бъдем точни, се умяват да минат границите с Турция. Да кажем с Турция. Така е, това е новина от вчера. Пътят им е към Западна Европа, но пътят им минава през нас. Нещо повече, минава през същите Западни Балкани, в които при предишните военни конфликти те успяха да пуснат корени, изпожениха се, създадоха една нова среда на несигурност. И не случайно от този регион е най-голямата бройка джихадисти, които се биеха на страната на ИДИЛ. На времето, което Тръмп дойде на власт, аз съжалявам, че бях толкова мрачен пророк, казах, че той ще бъде изправен пред алтернативата. САЩ и Русия срещу ислямска държава или САЩ в подкрепа на ислямска държава срещу Русия. Защо? Защото създаването на ислямска държава, цитирам и самия него, беше дело на някои негови коварни предшественици. Беше бизнес далавера на един огромен кръг от заинтересовани лица и институции, които виждаха в Близкия изток не само канал за трансфер на газ, да кажем, от най-големият газов регион, находището, което е в Персийския залив, споделено между Иран и Катар, но и на наркотик. Пътя на наркотика минава оттам. Хора, които са с повече опит, разбират, че още от времето на така наречената френска връзка, големия конфликт между САЩ и Франция за това, кой ще контролира трафика на наркотици през Средиземно море. Всичко това нещо ври и кипи и ферментира именно в Близкия изток. Затова е ожесточението на всички сили, които в момента мерят, щях да кажа нещо не... Аз ви разбрах, господин Смолев. Мерят сили, нека мерят да го наречем. Добре. Благодаря ви за този коментар. Ние сме жертви на една стратегема, която ни включва в цялото уравнение като пушечно месо. Нека да не бъдем такива. Следващия път, когато ни гостувате, ще говорим за нещо много по-интересно, много по-важно, което все още не се знае, но вие сте един от тези откриватели. Става дума за прабългарите и за знанието, което те са носили. Но това ви го обещавам, в следващия месец, месец и половина, господин Смоленов ще ни бъде гост по тази тема. Благодаря ви за това. За да не кажем с Богом на цивилизацията, трябва да приветстваме първата световна цивилизация, носители на която са нашите прадеди. Благодаря ви още веднъж. Така завършва първата част на темите. Сега следват новините на телевизия Европа.